кученца, трябва да върнем Травис в гондолата му и да оправим спукания балон. Така, за тази мисия ми трябва Рабъл. Рабъл няма равен. И Роки. Ръв, зелено и старт! Рабъл, Роки, хайде, давайте! Ето го и него! Островът наречен Биг Бил! Не, Травис, почакай! Ха! Тази скала не е много скалиста, почти като перце. Дръж се здраво, Травис! Райдър и кученцата скоро идват! Бързо закърпи дупката, Роки. Ръв, лепило! Време е за моментно лепило! Използвай смукача, за да напомпаш балона с горещ въздух. Ръв, смукач, наобратно! Добре, Травис. Приготви се да скочиш на ховерборда и да се задържиш. Май ще се опитам първо да успокоя Биг Бил. Пеликаните много обичат сепия. За малко беше. Не се пускай, Травис. Аз ще те върна обратно на балона. Поредно супер успешно приключение на пътуващия Травис. И ето така инцидентно намерих легендарния остров Биг Бил. И без патрул. Пак заповядай, Травис. Винаги, щом се приземиш върху птица, извикай за помощ. Без патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Механична акула е погълнала господин Портър. И е неконтролируема. За тази мисия ще ми трябва Чейз. Чейз поема с чест! И Роки. Зелено и старт! Добре, без патрул поема контрол. Господин Портър, добре ли сте вътре? Добре съм, но е малко тясно, защото и Дарин Дани е тук. Аз съм Дарин Дани Екс! Имаме и бебе Бобър! Спокойно, ще извадим всички оттам. Чейз, това място изглежда добро. Идеално! Мрежа! О, не! Госпожа Марджари! Ябълка. Райдър, как ще спрем тази голяма метална риба? Сетих се! Скай, ще вземеш ли електромагнитен Рабъл, за да пробваш въздушен риболов? Нека да полетим! О, не! Насочва се към залива! Тя успя! Да! Ей, най-накрая изгасна! Роки, трябва ни нещо меко и скачащо. Бързо! Нещо меко и скачещо идва веднага! Добре, скачайте, но един по един. Когато се озовете в земна акула, само извикайте за помощ. Без патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Машинист Ед ми каза, че влакът с цялото оборудване за карнавала е заседнал. О, всички деца ще са много разочаровани. Трябва да помогнем на влака да стигне до Панаира. За тази мисия ще ми трябва Рабъл. Рабъл няма равен. И Роки. Зелено и старт! Добре, без патрул поема контрол. Колко се радвам да ви видя! О, какъв лош момент да заседна! Всичко ще е наред. Къде си заседнал? О, виждам какъв е проблема. Можеш ли да разшириш тунела? Ау! Свредел! Роки, да върнем товара по местата му и влакът трябва да мине спокойно. Заемам се! Как ти се струва, Райдър? Браво, Рабъл, и товарния вагон е почти изправен. Трябва да натоваря само още нещо. Елате, трябва да видите това!
Вече сме готови. Да тръгваме. Ще се возим ето тук, за да наглеждаме всичко. Аз ще разчистя. Машинист Ед, на борда сме. Тръгваме към карнавала. Видя ли как изглеждах в онова огледало? Краката ми бяха така изкривени. Да, така беше. Онзи клоун от кутията ме накара да подскоча. Хей, благодаря. О, аз благодаря. Нямаше да имаме карнавал без Пес Патрул. Няма защо, когато влакът ти заседне и слай за помощ. Пес Патрулът е готов за действие, Райдър сър! Гудуей са отнесени в морето на надуваем лебед. Трябва да ги намерим и да ги върнем невредими на брега. За тази мисия ще ми трябва Зума. Да се гмуркаме! Добре, Пес Патрул поема контрол. Здравейте, кмет Гудуей! Изглежда, че вие имате компания. Всъщност не сме ги канили. Ще закачим въже за лебеда и ще ви изтеглим на брега. Уоу, уоу, уоу! Внимавай, приятел! Това беше наистина много странно. Може би сме ги оплашили. Добри птици! Местят надуваемия сал далеч от нас. Лелю, кмет, мисля, че един лебед проби дупка в сала. Райдър, салът е спукан! Какво ще правим, Райдър? Ако скоро не изтеглим този сал до плажа, той ще потъне. Потъне? Зума, това е чудесна идея. Внимание, Роки, Рабъл и Маршал. Трябва ни плаваща платформа и голям камък да я потопим. Заемаме се, Райдър. Скай, Маршал, вие сте! Кряк, кряк, кряк. Кряк, кряк, кряк. Така говорят птиците. Почакай, почакай. Сега! О, леле! Ей, приятели! Летете навред! Пляскайте с криле! Кряк, кряк, кряк! Това казвате вие! Определено беше вълнуващ ден. Благодаря, Райдър. Благодаря, кученца. Радваме се да помогнем. Запомнете, ако сте отнесени в морето на надуваем лебед, извикайте за помощ. Пес Патрулът е готов за действие, Райдър сър! Станало е нещо много странно със светещото парти на кмет Гудуей. Нейните гости се носят в балони. Сега зависи от нас да свалим останалите на земята. Така, за тази мисия ми трябва Шпионин Чейз. Шпионин Чейз поема с чест! И Маршал. Поемам с план! Добре, Пес Патрул поема контрол. О, виж, това е извънземно! Здравейте, кмет Гудуей. Райдър, радвам се, че вече си тук. Гостите ми летят навсякъде. Как да им сервирам пунш? Аз ще сваля Алекс! Стълба! Водно урадие! Виж, това са Кейти и Кали. Заемам се! Лепящи лапи! Въжена линия! Дръж се, Кейти! Сега ще ви сваля! Хей, чакай, спри! Това сме ние, приятелите ти! Спокойно! Изглеждаме различно, защото сме облечени за светещото парти. Страхотно парти, кмет Гудуей! Благодаря ви, Пес Патрул, че спасихте партито и всички светещи гости. За нищо! Ако гостите ви някога отлетят, извикайте за помощ! Пес Патрулът е готов за действие, Райдър сър! Дансинга на господин Уингнат излетя твърде нависоко и ние трябва да помогнем на всички да слязат. И тъй като имаме много танцори, ще имам нужда от всички вас. Заемам да го направи! Да, Дино! Добре, Пес Патрул поема контрол. Трябва да поддържаме баланс, приятели. Дръжте се! Идваме!
Няма проблем, Люк. И аз имам няколко добри движения. Това не беше една от тях. Тъй като съм сигурен, че съм спечелил, ще взема трофея си сега. Съжалявам, връчването на трофея е чак в края на концерта, кмет Хандингър. Ти си имаш свой график, аз имам мой. Хей, мисля, че го поправи. Райдър, какво става? Дистанционното се щупи и нямаме контрол. Но сега се насочваме към залива. Робокуче, мини над Дансинга и спусни въжета с куки. Закачете куките за платформата. Роки, спри двигателите. Ясно. Изключени. Трофеят отива при Пес Патрул. Те показаха най-добрите движения на и извън Дансинга. Благодаря, че ни спасихте. Няма проблем. Когато Дансингът ви иска да щурее, само извикайте за помощ. Пес Патрулът е готов за действие, Райдър Сър. Дизи Даст Експрес мистериозно подмина гарата. Трябва да го настигнем и да разберем защо не спря. За тази мисия ще ми трябва Скай. На Скай? Задача и дай! Добре, Пейс Патрул поема контрол. Ето го, готова Скай? Готова, Райдър! Роки, погледни в локомотива с рентгеновия си скенер. Разбира се, Райдър. Не виждам машинист на борда. Нищо чудно, че влакът е извън контрол. Никой не го управлява. Райдър, започвам въздушно търсене на изчезналите. Виждаш ли нещо, Скай? Има нещо отпред. Намерих пътниците. Скрили са се в колибата. Но дизидастерите са избутали скали и камъни, които блокират пътя към колибата. Те са вихрушки, приличат на пясъчни бури. Уау! Тези вихрушки са силни. Рабъл, когато стигнем, ще преместиш камъните с багера си, за да можем безопасно да качим пътниците в Пейс Патрулера. Тръгвам веднага. Не! Да вървим! Експресът Дизи Даст е готов за ново пътуване! Оценявам това, Роки! Благодаря, Райдър! Кученца, че спасихте влака! Няма проблем. И запомни, ако те отнесат вихрушки, само излай за помощ. Рицари-спасители, готови за действие, Райдър Сър? Клоу и летящия му дракон идват към нас и трябва да опитаме да ги държим далеч от замъка. Но, Райдър, как ще успеем да спрем летящо гнедишещ дракон? С вашите нови рицарски автомобили! Гадина! За тази мисия ми трябва Маршал. Използвай водния мъркуч, за да гасиш всеки пожар, който дракона запали. Аз рицарят поемам с план ред да създам. Добре! Рицарите поемат контрол! Сега да направим дупка в моста и да щурмуваме замъка. Какво? Най-добре спри водата, сър Подгизнал. Никога! И съм сър Маршал. Аз съм рицар-спасител. Спаркс, към небето! Ау, ау, ау! Кей, слизай ми от дракона! Не си тръгвам преди да взема драконовия зъб! Спаркс, полети наобратно! Чейз, сега! Дракон мрежа! Добре съм, но магическият драконов зъб е счупен.
Маршал, това е хубаво! Сега Клоу няма да контролира дракона! Погледни! Спаркс, чакай! От името на Баркингбърг, благодаря на всички, че спасихте кралството. Когато някой дракон прекали с огъня, само извикайте за помощ! Без патрулата готов за действие, Райдър сър! Уоли е напуснал залива и се скита из целия град. Защо Уоли би напуснал водата? Трябва да го намерим и да разберем. За тази мисия ще ми трябва... Скай! Искам с хеликоптера си да намериш Уоли и после да го наглеждаш, докато го върнем обратно в залива. На Скай, задача и давай! Добре! Пес Патрул поема контрол! Намерихте ли Уоли? Не. Кой да знае, че ще е лесно за голям мърж да се скрие? Райдър, видях Уоли! Заглеждал се е в една шахта в средата на Мейн Стрит. Отиваме натам! Какво казва Уоли, Маршал? Много му липсва приятелят му. Няма да се върне без капитан Турбот. Благодаря ти! Скай, Маршал, Роки. Всички ще търсим капитан Турбо. Чейз, ти остани тук и отклони движението около Уоли. Разбрано. Конуси! Намери го, Райдър! Капитан Турбот е на ръба на скала. Добра работа, Скай. Използвай лебедката да го вземеш оттам и да го върнеш в града. Добре. Ремът! Ахой, Уоли! Измъкни се, за да се върнем заедно в залива! Получи се! Сега води Уоли обратно към водата, Скай. Насам, голям шишко! Райдър, Пес Патрул, с Уоли сме замаяни от благодарност, че ни събрахте отново. Няма проблем, капитане. Когато имате своенравен морж, само извикайте за помощ. Морският патрул е готов за действие, капитан Райдърсън! Кметът е взел обувки за ходене по вода и около острова на Костенурките, но той е заобиколен от скали и може да се нарани. За мисията ще ми трябва Рабъл. С багера си отмести скалите, за да стигнем до острова. Рабъл няма равен! Добре, морски патрул поема контрол. Ето го! Земя на хоризонта! Ох, не мога да сваля тези обувки! О, забрави! Аз имам да покорявам остров! Обявявам този остров за Соги Фоги Ботъм! Върни се, щипчест крадец на флагове! Изкоп на моя остров? Аз не съм одобрил това! Мога да върна скалите, когато си тръгнем, Райдър. Добра идея, Рабъл. Не искаме да променим местообитанието. Сега, къде е кмет Хъмдингър? Натам! Хайде, кученца! Яма, където Костенурката снася. О, на майката няма да й хареса, че има някой в гнездото. Рабъл, използвай крана. Разбрано. Дръжте се, кмете, ще ви измъкнем. Бързо, кмете. О, не! Тази подвижна планина не харесва кметове! Измъкнете ме! Благодаря, че ме извадихте, Пес Патрул. Да съм около тази голяма костенурка е, ужасно! Няма проблем, кмете. Когато сте надълбоко, излайте за помощ. Пес Патрулът е готов за действие, Райдърсър! Изглежда камионът на Хелга Хъмдингър е изчезнал. За тази мисия ще ми трябва шпионин Чейз. Шпионин Чейз приема с чест. И Скай. На Скай, задача и дай! Добре, Пес Патрул поема контрол. Райдър, намерих камиона и няма да повярваш какво виждам. Огромна статуя от желе, която изглежда като кмет Хъмдингър. Идваме веднага. Кмет Хъмдингър, слезте оттам. Не мога да повярвам. Хамижеленце! Уау! Скай, трябва да вземеш кмет Хъмдингър от статуята. Ремък!
Сега го вдигни. Статуята ще се сблъска с стълбовете. Трябва да свалим кмет Хъмдингър оттам. Долесох това от базата. Може да го използваме. Надуваемата лодка на Зума. Хайде! Добре, Маршо. Трябва да се прицелиш много точно. С малко помощ от приятелите ни чайки. Райдър, благодаря, че спасихте камижелето, което обичам най-много. Няма защо, мис Хъмдингър. Когато пак имате огромна желе беглец, извикайте за помощ. Много мило, че с Карлос направихте люлките за нас, Тракър. Решихме, че е забавно. Мейнард? Мейнард? О, госпожице Марджери, как е спускането? Малкият косматко скочи на клон и изстреля Тили, кмет Гудуа и мен из цялата джунгла. Спокойно, госпожице, идваме веднага. О, гаделичка! Маймуните пречат на госпожица Марджери да се държи. Аз ще й помогна. Благодаря, Маршал. Почти стана гаделичкаща катастрофа. Райдър, сонарът ми улавя шумолящи звуци в короните на дърветата недалеч от вас. Звуци като на голяма котка. Може би е тигър или пантера. И пиле ли? Това трябва да е чикалета, приятел. Добре, всички да се явят при Пейс Патрулера. Добре, любимо мое пиле, да вървим! Не! Помощ, Райдър! Много мило, че се отбихте. La puesta del sol en la selva. Залез в джунглата. Страхотно, приятели. И благодаря, Пес Патрул, че се погрижихте да стигнем тук, за да го видим. Няма защо. Ако пак попаднете в короните на дърветата, излайте за помощ. Рицари спасители готови за действие, Райдър, сър! Клоу е взел 2 бебета дракони. И ние трябва да ги спасим. Но трябва да сме внимателни, защото майка им също ги търси. За тази мисия ще ми трябва Скай. На Рицар Скай, задача и дай! Добре. Рицари и спасители поемат контрол. Залепнали сте? Охо, така ви се пада, като бълвате огън и разтопихте маршмело. Хей, дракончета, кой е гладен? Спаркс, малко помощ! Идваме, Клоу. Рицари, за тази мисия ми трябвате всички. Идваме веднага, Райдър, сър! О, не! Майката мисли, че се опитваме да нараним бебетата. Роки, хвани каруцата с висящата си кука. Дадено! Махайте с крила! Падам! Чейз, твой ред е! Драконова мрежа! Така е по-добре. Няма защо, мамо дракон. И запомни, когато бебетата ти са залепнали в маршмелоу, само изреви за помощ. Пес патрулът е готов за действие, Райдър, сър!
Благодаря, че се отзовахте. Еми и Еди са на гости и не са свикнали с животните. Нещо е изплашило децата и те са побягнали. Трябва да ги спрем преди да са се изгубили в гората. За тази мисия ще ми трябва Чейз. Чейз, приема с чест. И Рабъл. Рабъл няма равен. Добре, Пейс Патрол поема контрол. Виждам ги, Райдър. Сега да ги съберем. Мегафон. Уоу, Дарби, леко бетина. Спокойно, последвайте ме. Точно така, добре, животни. Добра работа, Чейз. Рабъл, да построим заграждение. Рабъл няма равен. Браво, кученца! Да настигнем Еди и Еми и да се уверим, че са добре. Виж, нещо пълзящо. Сладко. Още едно сладко пълзящо нещо. О, не, това са онези летящи неща, които живеят в пещерите. Наричат се прилепи. Толкова е тъмно. Те са долу. Издърпай ги. Лебедка! Всички, хванете се здраво и Чейз ще ви издърпа горе. Лебедка, прибери се! Благодаря за помощта. Предполагам, е редно да кажа благодаря, Пес Патрол. Когато децата и котенцата са в беда, само извикай за помощ. Пес Патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Благодаря, кученца. Капитан Турбот се държи малко странно. Лети из града с рокетборда на Дани Екс. За тази мисия ми трябва Чейз. Искам да използваш чипа си, за да спреш капитана преди да е наранил някого или себе си. Чейз, поема с чест. Добре, Пес Патрул поема контрол. Чейз, а сега намери капитан Турбот. Райдър! Слязох от борда за една секунда и капитан Турбот отпраши с него. Това е екстремно странно! Не се тревожи, ще ти върна борда, Деринг Дани. Аз съм Деринг Дани Екс! Капитан Турбот, внимавайте! Капитане, внимавайте! Ще паднете! Мисля, че не може да ни види или чуе. Чейз, излай колкото можеш по-силно. Увеличаване! Мегафон! Капитан Турбот! Чейз, това ти ли си? Мрежа! Много ви благодаря, че ме хванахте. О, хей, мога да чувам, но за жалост ми ги няма очилата. Специална доставка! Браво на теб, Зума! Капитане, намерихме очилата! Хиляди благодарности от мен! Ако си изгубите очилата, извикайте за помощ! Мой ред! Така звъни без таблетът. Може би някой е в беда? О, вярно! Райдър! Но ти не си Райдър. Да, гледам кученцата вместо него, кмет Гудуейт. Спокойно, Пес Патрул идва на помощ веднага. Кученца към кулата. Всъщност Райдър казва Пес Патрул към базата. Ясно. Пес Патрул към базата. Райдър ни очаква. Тоест Кейти. Пес Патрулът е готов за действие, Райдър, сър. Исках да кажа Кейти, сър. Госпожо. Добре, кученце. Така, какво прави Райдър сега? Казва кое кученце му трябва и какво да направи то. Добре. За да спасим пощальона ми трябва... Маршал, ще използваш твоята стълба, за да го свалиш от дървото. Поемам с плам. И Скай, използвай хеликоптера си, за да свалиш кмет Гудуей и чакалета на земята безопасно. На Скай, задача и дай! Мисля, че Пес Патрулът идва на помощ.
Ти искаш да кажеш, Пес Патрул поема контрол! Да, така! Спокойно, господин пощальон, маршал ще ви свали! Така е! Стълба! Да ви свалим долу, господин пощальон! Ще сваля вас и чекалета само след секунда, кмет Гудуе! Колан! Готово! Много благодаря, Скай! Уху! Вие сте добри кученца! Как мина днес? Кейти се справи страхотно, Райдър! Сигурен бях!